Аз съм Ники. Аз съм Таня. И днес ще направим предизвикателството колко добре се познаваме. За 4 годишна връзка се надяваме да имаме повече отгаднати отговори, отколкото грешни. За наказание, при сбъркан отговор сме си приготвили бита сметана. Май си разбих устата. Какво? Миличко! Приготвили сме си бита сметана за сбърканите отговори. Да, разбих се устата тук, що? А, кой ще е първи? Айде, камък, ножица, камък, камък, ножица, хърти. Камък, ножица, хърти. Едно, две, три. Аз съм... А, ти мене, да, вяр. Какво беше животното, което имах като малка и се казваше Минка? Хамстер. Какъв е? Ей, хамстер? Не е бил мини хамстер. Морско свинче. Грешка. Не е грешка, хамстер е. Ама е мини хамстер. А? Мини хамстер е. Каза хамстер! Дама каза не е бил мини хамстер. Каза го. Не съм готова за това. Аз толкова лесни неща съм ти нагласила, ти хамстера ти Минка. Кой номер обувки нося? Сериозно? 37. По принцип е 37 и половина. И половина. Еми, 37 и половина е винаги 23,5 см с 37 и половина. Е, сега ще видиш, повечето ти обувки са 37. Не е вярно, 37 и половина, 23,5. 37 са брои за отговор. Не, не се брои за отговор. И аз казах хамстер, трябваше да се брои за отговор. Половинките се броя. Уау, прекали, това е твърде много. Идеално е. Нека са. Едно! Не го гледай! Едно! Какво направих преди да вляза в 8 клас? Постригала си косата. Как я постригах? Късо, как да си я постригала? Damn! Damn, познах! Добре, айде, ще бъда мила и добра и ще дам нещо по-лесно. Коя е любимата ми детска анимация? Така, имам два избора. Едната е Финко розовата пантера, другата е Скуби-Ду. Финко розовата пантера. Том Джери, бе. Какво? Том Джери, бе. Не ги съм ти го казвала. Защо ти подариш Финко розовата пантера? Финко ми е любим, обаче Том Джери са ми по-любими. А Скуби-Ду само съм го рисувала като малка. Никога не съм казвала, че ми е любимо. Много си зле. Готова? Коя беше любимата ми латиноамериканка? Елизабет Гутиерес. Фаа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 a Тримата Jonas Brothers ми беше любим като малка. Е, аз не ги знам по имена. Не слушам такава музика. Имаше един с З, Зи, Зак. Зак? Закари? Ми един е той с дългата косичка, дето е една чуклива и дето май е бисексуален. Но аз не му знам името. Те ли са Jonas Brothers? Да, просто кажи нещо. Те ли са тия тримата, единия с косичката, чупливата? Другия дет пеш с сива коса, дет се ожени наскоро за тая Санса от Game of Thrones. Добре, залагам на този дет се ожени за Санса. Първо той се казва Джо и не е с сива коса. Второ той е Закари, за който си мислиш от One Direction и е Зейн. И любимия ми Jonas Brothers се казва Ник. Фейл. Изобщо не знам за какво ми е so happy right now. Аз тогава слушах Корни с Слипнот и всякакви такива неща и Пантера. Това отмъщението, сладко отмъщение. На колко съм си направила първия татус? На 16. Верно ли бе? Научка го, нали? Не. Искам да ми кажеш точна дата, в която се преместих в София. С годината. Век септември, не миналата, по миналата демек 2017, ама на кой септември? 8? На 1 септември беше.
Чакай, чакай. Просто да поздравя. На кой певец или певица ми е първата лична касетка? Ще дам 5 лева за подсказка. Ай, бе, ти сериозно ли не се сещаш? Бълма глава. Ерос Рамасоти. Рамасоти? Да, не се произнася. Мария Елиева и касетката е Лунен сън. Фак! Сети ли се сега? Да. Сети се, нали? Така. Може да си пусна брада. Каква беше първата работа, от която изкарах пари? Камериерка. И аз тогава да видим коя е моята първа работа, от която съм изкарала пари. На морето. Не. Китайския ресторан. Кога беше първата ми целка с момиче? Сега съм в дилема между първи и втори клас. Втори клас. Първата ми целувка беше от първи клас и беше на шише. Защото ние играхме доста голяма група. От да тия по-малките са много... Е, упражнявахме се за момчетата. Аз не. Това знам къде искам да го плясна. Само гледа да няма фасад. Затвори случаите. В десятката. А коя ми беше детската любима чуждестранна изпълнителка? Ти си имала толкова много за тук. Не, ще подкажа, че имам касетки нейни. Най-вероятно не съм я знаела дори когато си ме казала. Напротив, знаеш и сега. Кайли Минок. Да кажем Шакира. Шакира ли? Да. Това никога не си ми го казала. Напротив. Ако имаш още нещо за музика, честно ще спра да играе. Нямам друго. Кажи ми езика, който не съм искала да науча. Испански? Какво съм тренирала като ученичка? Тайквондо. Да! Браво! Кой е спорта, който съжалявам, че не съм тренирала като малка? Ходила си на плуване. Ходила си на акробатика или купеще. Ама си тренирала и волейбол. Значи тия три спорта отпадат. Неже обичаш тенис, предполагаме това. Тенис ли? Какъв вид паралелка съм искала да бъда първоначално в първи клас? Изобразително. Лесно! Какво точно съм си чупила от тялото? Знам за на кръка пръста, на ръката пръста. Кой е точно пръст? Дай да видя кой е крив. Средния! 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 Еми, кръпица. Е, с този бе. А пък на кръка беше втория. Так му си мислех, че изобщо не се познаваме. Кой е любимия ми LGBT филм? Войната в Робек. Да, кажи кой е моя. Оф, забравих му името. Не беше ли с учителката и... Е, не е ли то? Не. Ааа, това е тая от Game of Thrones! Come on! Добре си остатък. В какво държава съм била извън България? Била си в Австрия, била си в Германия, била си в Франция, била си в Швейцария, в Турция си била. В Гърция не си ходила. И в Румъния не си ходила. Е, не си ходила в Румъния. Четири. Тези, които изброи, плюс Италия, плюс Румъния, плюс Унгария. Ооо, гуфи! Каква беше най-любимата ми, най-любимата ми играчка като малка? Имаш един заек, дето е от много години. Един стар и мърляв такъв. Той ли е? Не е мърляв. Мърляв е! Добре е стар! А на колко години съм била, когато съм се научила да карам колело и съм си направила пиърсинга на носа? 12. Бетон си. Ое! И така приключва нашият колко добре се познаваме челендж.
И видяхме наистина колко добре се познаваме. Надяваме се видеото да ви е харесало, а ние нямаме търпение да отим да се изкъпим, защото сме супер лепи да сме там. Вие не забравяйте да харесате, да коментирате, да се абонирате за канала ни и да цъкнете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме ново видео. Чао!